Вечната горнобанска локва за първи път пресъхва от миналия септември. Банда на къде, не искам някой да ми отговори направо. Джунгла. Аре, пускай ме да води. Леко надясно. Ама, си, леко на тенденция. А, това как биде, майко! Тонка! Другия път викаше 100 перфектно кръжите. Маринки. Това не е Vitosha Straight Line, ми е Vitosha Straight Ядане. Ууу, гледай какво става там. Ну, къде? Ама там не е линията, няма какво да се случи. Мамата си е бала на топът. Какво си виж къде отива? Ама защо? О, не върви в права линия. Пътейка ще ни съпровожда следващите 50 метра поне. Еба си кефа. Последен километър. Екстра се върви. Аре се откажеме.